Здравейте, банда! Това сече в момента е с 70 лева намаление, който има нужда от шуранджийски сет. Го съветвам да го разгледа. Направил го да е изцяло камуфлажен стил. Въдицата е Totem X Carp 390 на 4 либри, а макарата е FLX Ultracast 14 000 размер, която е една доста яка макара. Нека да поговорим първо за въдицата. Тя е изработена изцяло от карбон в камуфлажен стил с, както виждате, подсилени водачи и много удобна дръжка. Накрая завършва с EVA материал. Макарата 14 000 FLX Ultracast, която е много добър избор за шуранджийски риболов. Тя е с предавателно число 4,1 към 1. Може да събере 0,30 750 метра и 0,40 580 метра. Бавна осцилация, бърз аванс, камуфлажен стил, за да подхожда на супер яката въдица. 9 лагера, абсолютно добро качество на изработка. Редовната цена на този сет е 320 лева, само сега 248. Ако искаш да вземеш едни 70 лева, които може да ги използваш за нещо друго, сега е момента. Взимаш 70 лева и супер як сет. Само сега. Побързай, защото остана само този сет. Няма друг. Ти си единственият, който ще вземеш този сет на тази цена. Това от мен, банда, за сега. Чао и респект да фиш!